Остават броени часове до мача на Марица Пловдив срещу Динамо Загреб, хърватската столица. 1, 2, 3, Марица! Намирам се в зала Софийска Врела, където от 21 часа българско време ще се изиграят двубоят от трети кръг на Шампионската лига. Мен е състезателката на жълтосините Борислава Сайкова, с която ще си поговорим за настроението в отбора и очакванията преди важната среща. Боби, готова ли си за днешния матч? Как се чувстваш и какви са твоите очаквания? Да, напълно сме готови. Разучили сме съперника и надявам се матчът да свърши в наша полза. Какво е настроението сред момичетата в отбора преди срещата? Настроението е позитивно, приподигнато и нямаме търпение за матча. Имаш ли някакъв специален ритуал или навик преди матч, който ти помага да се настроиш за игра? Не знам дали е ритуал. С моята съпартирантка слушаме българска музика и няколко телефонни разговора с важните за мен хора. Какво те мотивира най-силно, когато излизаш на терена, особено в мачове от международната сцена? Специално за днешният матч и за следващият с Динамо Загреб искам да класираме нашия отбор, където му е мястото сред най-добрите. Какво послание би отправила към феновете, които ще следят в боя и ще ви подкрепят, макар и от разстояние пред екраните? Ние ще направим всичко възможно да ви зарадваме и искам да отправя покана към вас, да дойдете да ни подкрепите в Пловдив. Проследете пряко двубоя на Марица срещу Динамо от 21 часа по Макс Спорт 3.